Леонардо да Винчи. Самото име е синоним на гений, нали? Художник, учен, изобретател. Списъкът е безкраен. Но какво ако зад Мона Лиза и скиците на летящи машини се крие нещо повече? Един единствен код. И не говоря за някакъв таен шифър, а за уникален начин на мислене, който е отключил всичко това. Нека се опитаме да го разкодираме заедно. Точно така. Защото въпросът не е само какво е създал, а как е мислил. Как е виждал света. Ще надникнем зад платното, зад чертежите, за да разберем как умът му е успял да обедини неща, които за нас изглеждат напълно различни, изкуство и наука, в едно невероятно цяло. Ами, да започнем от най-познатото. Тази усмивка няма човек, който да не я знае. Мона Лиза е може би най-известната картина в света. Тя е визитната картичка на Леонардо, художника. Но, както се досещате, това е само върхът на айсберга, само онази част от историята, която всички виждаме. Защото Леонардо е бил и нещо съвсем друго. Учен. С едно такова неотолимо любопитство към самата машина на живота. Представете си, по онова време той е правил дисекции, нещо заради което е можел да бъде обвинен в ерес. И всичко това, за да разбере как работи човешкото тяло. Неговите анатомични скици са толкова прецизни, че изпреварват епохата си с векове. И това не е всичко. Защото той е бил и изобретател. Един мечтател, чийто поглед е бил вперен далеч, далеч в бъдещето. Помислете само, докато хората около него са яздели коне, той е проектирал бронирани танкове. Докато са гледали птиците в небето, той е чертал детайлни схеми на летящи машини. Просто ум, който буквално е живел в друго столетие. Ето тук стигаме до голямата загадка. Как е възможно един единствен човек да бъде всичко това? Художник, учен, инженер и то на такова гениално ниво. Това е пъзелът, известен като универсалния човек на Ренесанса. И сега ще се опитаме да сглобим частите му. Животът му е едно постоянно движение, едно пътешествие из кипящия котел на Ренесанса. Започва в Винчи, близо до Флоренция, после отива в Милано, за да работи за могъшкия Лудовико Сфорца и накрая завършва дните си във Франция, под крилото на самия крал. Всяко място е нова страница, нова възможност да научи и създаде нещо велико. Добре, откъде да започнем разследването? Първата и най-важна следа се крие в неговите лични бележници. И не си представите обикновени дневници, говорим за хиляди страници, пълни догоре с идеи, скици, наблюдения и тайни. И още на първата страница се сблъскваме с нещо странно. Прочутото му огледално писмо. Той е бил левичар и за него е било по-естествено да пише отдясно наляво. Резултата? Текст, който може да се прочете само с огледало. Но помислете, това не е просто някаква прещявка. Това е първия знак, че си имаме работа с ум, който работи по съвсем различен, нетрадиционен начин. А като казвам 1000 страници, не преувеличавам. До нас са достигнали около 7000 страници. Само си представете мащаба. Това е цяла една библиотека, излязла от ума и ръката на един единствен човек. Просто е изумително. А вътре е една цяла вселена. Един прекрасен, организиран хаос от идеи. На една и съща страница може да видите детайлна рисунка на човешкото сърце, точно до нея проект за бойна машина, а отдолу бележки за полета на птиците. За него просто не е имало граници между изкуство, наука, инженерство. Всичко е било просто различен начин да се опознае света. Добре, видяхме бележниците. Но как цялата тази научна бъркотия се превръща в изкуство? Ето това е следващата стъпка в декодирането. Защото красотата в картините на Леонардо, тя изобщо не е случайна. Тя е плод на много прецизно научно изследване. И знаете ли кое е интересното? Че дори незавършените му творби ни разкриват повече за него. Да вземем, например, поклонението на влахвите. Тъй като е останала на етап скица, днес учените могат да правят чудеса. С рентген, с инфрачервени лъчи, те буквално надничат под слоевете боя и виждат как е мислил, как е планирал всеки детайл, как е изграждал композицията стъпка по стъпка. И това ни води до неговата запазена марка – революционната техника, наречена сфумато. Това е онзи мек, леко мъглив ефект, който прави контурите да се сливат и всичко да изглежда толкова реалистично. Но това не е някакъв артистичен трик. Не.
Леонардо го разработва, защото е изучавал оптика. Разбрал е как светлината се разсейва в атмосферата. На практика той е използвал физиката, за да нарисува света такъв, какъвто очите ни наистина го виждат. И ето я голямата ирония. Днес ние използваме най-модерната наука, за да анализираме изкуство, което е било създадено чрез наука преди повече от 500 години. Всички тези сложни анализи всъщност просто потвърждават онова, което Леонардо е открил сам със собствените си наблюдения и експерименти. Но стига толкова за изкуство, защото умът на Леонардо е препускал и в съвсем друга посока. Неговите бележници, както вече казахме, са пълни с чертежи. Чертежи на бъдещето. Изобретения, които изглеждат като кодирани съобщения, изпратени векове напред във времето. И тук виждаме една невероятна двойственост. От една страна, той проектира брутални, разрушителни военни машини за своите патрони – танкове, оръдия, катапулти. От друга страна, на същите тези страници, той чертае планове за идеален град, място на мир, хармония и здраве. Това само показва колко многостранен е бил умът му, винаги търсещ решение на даден проблем, без значение какъв е той. А концепцията му за идеален град е била нещо революционно. Тя е била неговият отговор на чумните епидемии, които са опустошавали средновековните градове. Той си представя град на няколко нива – долу за търговия и транспорт, горе за живеене, с чиста вода, с канализация, с широки улици. Това не е просто архитектура. Това е инженерство в името на човешкото здраве. Идеи, които днес са в основата на всеки модерен град. И така, разгледахме изкуството, науката, инженерните му проекти. Време е да съберем всички части от пъзела. Стигаме до големия финал, до разкриването на този универсален код, който стои зад всичко. И тайната е, че няма тайна, поне не по начина, по който си го представяме. Истинският код на Леонардо не е някакво скрито съобщение в тайната вечер. Кодът – това е самият му начин на мислене. Неговият подход към света. И кои са елементите на този код? Можем да ги сведем до три основни неща. Първо, едно неотолимо, почти детско любопитство за абсолютно всичко. Второ, способността да наблюдава света с невероятна дълбочина и детайл. И трето, може би най-важното – взаимосвързваното мислене, разбирането, че всичко е свързано. Анатомията му помага да рисува по-добре. Изучаването на водата му дава идеи за инженерни проекти. За него природата, науката и изкуството са били просто части от една и съща велика система. И може би точно това е най-великото му наследство. То не е заключено в музеите. То е една идея. Идеята, че кодът към гениалността, към откривателството не е нещо мистично. Той се крие в простото, но безкрайно любопитство. В страстта да задаваш въпроси и да търсиш връзки. И това ни казва, че докато поддържаме този пламък жив, във всеки от нас има по частица от Леонардо.